Близо 700 новородени деца са изоставени от родителите си у нас през миналата година. Най-честата причина е бедността и липсата на подкрепа от близкото обкръжение на семействата. Фондация за нашите деца провежда кампания за подкрепа на децата, лишени от майчина обич. За хиляди български деца 8 март е ден от годината без специално значение, защото те растат без любовта и топлината на семейството. Всеки ден в България поне две деца се разделят от своите родители, а 90% от тях са бебета под една годинка. Затова тази година Фондация за нашите деца посвети деня, в който благодарим на майките си, на децата, които няма на кого да благодарят. Вместо красив букет цветя или луксозна кутия шоколадови бомбони, Фондацията апелира хората да дарят пакет памперси или сумата заделена за подарък в подкрепа на деца без семейство. Вместо букет да ни дарят пакет бебешки пелени, тъй като възрастовата група от деца, които подкрепяме, имат нужда най-много от пелени. Имаме нужда от всички останали материални дарения, които са необходими за посрещането на едно новородено във всеки един дом, като например адаптирано мляко, бебешка козметика, дрешки, образователни играчки. Кампанията ще продължи до края на март месец, а събраните средства и дарения ще бъдат оповестени на страницата на фондацията. Всяко дете има право да расте в семейство, щастливо, обичано и обгрижвано, вярват от фондацията за нашите деца. А всеки от нас може да стане част от сбъдването на тази мечта. Информация как може да помогнете има на сайта на фондацията.